ето самия Action бутон, за който ви говорех. Ето, виждате, тук пита следното. Че аз му си зумна всъщност. Тук ви пита какво искате да правите с този Action бутон. Можете да го настроите, може и да пропуснете. Да го настроим сега така и така правим някакъв дълбоко ревю на този iPhone. Ще го настроим. Ще не бързаме за никъде. Все пак, вие между другото може да се абонирате през това време. Ако натиснете и задържите бутона, се включва Silent мода, който е звука, включен или изключен, което е окей. Дали да включва или изключва звука, дали да пусне фокус мода, който заглушава всички нотификации нощно време и е много полезен, като тръгнете да си лягате, може да си го включите и е много полезен, много як. Също така може да го ползвате за камерата, бутон за камерата, но при положение, че има отстрани бутон за камерата, който прави същото, това е абсолютно излишно според мен. Може да си пускате фенерчето. Искам да ви помоля да ми напишете в коментарите, ако го ползвате с друго, освен за изключване на звука, за какво го ползвате и дали ви върши достатъчно добра работа. Има за Shazam бутон, да си познавате песните. Окей. Имате Translate, имате и лупичка, която да ви зумва дисплея. Окей. Оставям го в момента на Silent Mode, защото аз така съм свикнал.